Пловдив, като се сгода самолетите. Мафия, я ела ти ръка. Рада. Групата на само оставяме за снимката. Те тук ще се нареждат. Добре. Тук ще застават. Добре. Започваме награждаването с клас F3J юноши. На трето място Никола Радков. Браво! Junior F3J. На второ място Няма да добре. Благовест Иванов. Браво! И победител при юношите е Чувалю. Младен Тотев. Снимки. Не се смейте ли? Така, при сеньорите награждаването почти е същото, само че на трето място се вклинява Валентин Вълчев. Джуниор. Third place, Валентин Вълчев. Second place, второ място Благовест Иванов. Предполагайте младо и майко. И победител е... Кой? Младен Тотев. Да не си отпуснеш ръката, като на чувала отгоре, като чата. Продължаваме с F5J юноши. На трето място е Ивайло Димитров. На второ, second place, Никола Радков. И победител при юношите е Благовест Иванов. Браво! При сеньорите изобщо казвам пълното класиране отзад напред. Fly-off result, девето място, 9 place, Стойчо Желязков. 8 place, 8 Ангел Карадинев. Седмо място, 7 Ивайло Димитров. 6 place, шесто място, Никола Радков. 5 place, Ивайло Иванов. 4 place, четвърто, Валентин Вълчев. Трето място, third place, Йордан Силвио. Second place, второ място е Благовест Иванов. Някаква ловешка машина.
На първо място е учредителя на купата Пламен Василев. Ловешкия клуб много силно. Защото ядат агните, затова. Не, гореш ветър. Това е ловешки отбор. Съберете се пивата. Вацо, кой си има късмет и по гърба да му подръзнеш? Всеко мен ще пали. Добре, че не се излизахме сам. Не дръсна чертата. Тотала не ви дръсна. Окей, благодаря ви на всички. Те са на пияна глава. След 2 седмици събиране ще има в Казанлък за откриване на сезона.